Здравейте, дечковци! Днес ще ви покажа какво може да прави или какво обича да прави бебето Ади на нейната крехка възраст от 2 месеца и половина. Напоследък започнах за малко да я оставям седнала, подпряна, като това, виждате как преминава в едно леко полягване. И наистина това трябва да се съвсем кратки периоди, защото те все още не могат да си държат нито хубаво още главата, нито пък за гръбначния стълб. Това е добре. Сега след малко ще ви покажа една нейна много любима играчка. Надявам се и този път. Само че аз трябва да я... Чакай, миличка, и аз я изправи. Защо, мамо, ти така клёфна? Напоследък забелязвам, че страшно много слюмки отделя. Виждате, че тук блузката е мокра. Това си спомням, че с Гери се случваше, когато започнаха да се показват зъбите, което за момента е прегалено рано. Я виж, мамо, шарения пълн. Започна да се радва на такива шарени играчки. Естествено, че ги проследява, ако започна да ги движа, което за момента ми е малко трудно, като и снимам с една ръка. Обикновено предизвикват усмивки. Сега се надявам пак да мога да ви покажа. Къде е, мамо, пълна? А? Я му кажи нещо. Кажи, мамо, нещо на пълна. Ето за какво чудо на чудесата става въпрос. Виж, мамо, виж. Я му кажи нещо. Пълнчо, пълнчо. Кажи му, мамо. Аго. Аго. Пълнчо. Аго. Това е другото наше много любимо място за през деня. Това е нашата люлка. Спомням си, че тази люлка ми вършеше страхотна работа при първото ни момиченце. И въпреки, че тогава я върнах на приятелката, която ми беше услужила с нея, сега като разбрах, че съм бременна, я пак кажи, мамо. О, сърдиш си нещо, не искаш да лежиш. А, я кажи, мамо, къде са нашите риби-рибоци? Кажи им, мамо, нещо. Хоп. А, какво направи, мама? Хоп. Понякога я усещам, че започва да се усеща, като че ли са, за какво са и ръчичките. Започва да посяга. Но и това ще стане следващия месец, предполагам. Да започне да посяга и да започне да хваща. Къде са, мамо, твоите риби-рибоци? С проследяването на рибките, всъщност още в началото на... в края на първия месец, в началото на втория, беше доказателството за нас, че е започнала и да вижда. На тази люлка се спомням, че Гери дори я хранех. На тази люлка в момента Ади, като и се доспи, заспива и самичка. Нещо, което много се притеснявах дали ще прави, тъй като периодите, когато тук беше моята майка, нейната баба, за нея беше удоволствие да я приспива на ръце, за да стане по-бързо и по-лесно. Нещо, към което бебенцата много бързо привикват, и се притеснявах дали ще може след това да отвикне и да заспива самичка. Но сега на люлката няма никакъв проблем за това. Общо взето, като мине час и половина будна и се доспива и си заспива самичка без никакъв проблем. Но това също ни е от любимите места.
Другото любимо място естествено е в едното криватче, за да гледа отгоре животните от джунглата, или в другото криватче, за да гледа отгоре и любимите мечовци. Момента, виждате какво обича да прави Ади, да гледа малките мечета, докато се въртят и да им говори. Много обича и да потропва с крачетата. Говори, мамо, говори.